Здравейте, уважаеми зрители на лайв канала. Добре дошли в пълния, големия епизод за зоомагазина. Вземете си нещо за хапване, за пиване. Настанете се удобно. Ще ви разказвам дълго и надявам се интересно. Тъй като в началото нямам записано много за помещението, за стелажите, които взех. Затова сега ще ви дам повече подробности за тези неща, а пък вече нататък вие ще продължите да гледате това, което съм записал в процеса, тъй като за всяко едно нещо ще ви разкажа за техниката, която съм взел, компютъра, касовия апарат, за храните, за всичко това съм записвал. Мисля, че е достатъчно подробно в процеса на създаването на магазина. Ще ви разкажа откъде ми дойде тази идея и изобщо как се реших да направя това нещо и защо. Накратко, миналата година реших, че ще отварям зоомагазин с идеята майка ми да започне тук да работи и да си докарва допълнителни пари към пенсията. Защо не? Имам готов работник, бизнеса този не трябва кой знае каква е първоначална инвестиция. Реално погледнато, такъв зоомагазин от около 50 квадрата може да се отвори между 20 и 30 хиляди, като по-скоро към 30 хиляди. За разходите, които съм направил за магазина, може би ще ви кажа във втората серия, тъй като аз си имах една представа колко ще излезне всичко. След това, като дойде кръчмаря, се оказа, че сметката е различна при отварянето на магазина и сега за тези 2 седмици, в които магазина работи активно, установявам, че някои от нещата може би не е трябвало да ги взимам, тъй като няма толкова голям интерес. Други неща, които липсваха, пък се наложи да ги докупя. За втората серия ще мога да ви кажа горе-долу колко излезе отварянето на магазина финансово. И като цяло начинанието, дори създаването на зоомагазина и също беше много интересно. Сега работата също е интересна. На мен ми харесва много да седа тук в магазина и да продавам. Аз затова даже специално съм си взел 2 месеца отпуска от моята основна работа, за да може да съм тук, да участвам в развитието на магазина, да общувам с клиентите. Какъвто и магазин да отвориш, ти трябва време да го разработиш, да си наработиш постоянни клиенти и така нататък. В момента се занимавам точно с това и ми е супер интересно да се занимавам, но да, само тези 2 месеца ще съм тук. След това магазина ще си го поеме майка ми и общо взето това ще си е нейно такова, тя ще си работи. Първото видео ме питаха много защо в Благоевград, там ли живееш, не знам си какво, така нататък. Майка ми живее в Благоевград, затова и магазина е в Благоевград. И общо цяло лято търсихме помещение, докато не намерихме това помещение, в което се намирам сега. Точно срещу него се намира училище, основно училище. И какво си казах тогава аз? Си помислих, че окей, в това училище учат деца не само от квартала, от близките села, от други квартали. Тоест, представете си цяло училище, което е само начално училище от 1 до 7 клас. Децата ги карат обикновено сутрин на училище, след това си ги прибират от различни места. Хората се струпват точно пред магазина, където е входа на училището. И си казах, на 15 септември много бързо всички ще разберат за нашия магазин. Намерих помещението и се свързах с моя приятел в Велико Търново, който, както ви казах, е затворил своя магазин, защото след затварянето на магазина на него му бяха останали неща. Много добра работа ми свърши това приятелче, тъй като той ми даде стилажите. Да, стилажите като цяло първоначално така на вид не изглеждаха много добре, но те са метални, няма какво да им стане, просто имаха нужда да се изчистят малко, а и когато на тях се нареди продукцията, то не се вижда самия стилаж. Той ми ги даде на много добра цена, по 100 лева на стилаж ми ги даде, аз взех, мисля, че 20 стилажа от него. То показваш тук от мигрантите са останали... Дюшеците от мигрантите, дето останаха, за да може да избиеме курса от другия край на България. Качихме няколко. Допълнително всичките там кукички,
тези държачите за рафтове, взех от него и кутии за храна и още много неща ми даде той. Това са, нали, те основните, които ви казвам, много дреболии, но основно с какво ми помогна това момче е да ми даде контактите. Той ми даде контактите на основните доставчици, с които той е работил. Всеки доставчик е разделен по региони. Аз се свързах с тях, те ме пренасочиха вече към местните, регионалните дистрибутори, менеджери, как се казва, търговски представители. Ако не беше, това ще ми е значително по-сложно да намеря хората, които се занимават с дистрибуция на храна и на аксесуари. Ето как изглежда магазина. Това са стилажите, един остров. Там имаме още един стилаж. Бюрото, кантара, с който трябва още да разбера как се работи, но това в последствие. Нещо интересно в случая с помещението, тъй като помещението е доста голямо и виждате, че тук зад тези стилажи има още стилажи. Само че първо, като цяло, стилажите, които взех, не са достатъчни. Те са 20 стилажа, мисля, че са общо. По 1 метър. Вие ги видяхте как ги взимам. От Велико Търново ги взех всеки стилаж по 100 лева струваше. Те са втора употреба. Както може да се види, че има някъде лепенки с цени по тях. Съответно трябва да се изчистят, за да са чистички, хубави. Това абсолютно няма значение, защото, поне според мене, тъй като идеята е всичките стилажи да са пълни. Тук няма още рафтовете. Това е само горния рафт, който ще си е тук. А долните рафтове ще ги слагам вече според зависи, като почне да идва кучката храна и другите неща, които ще поръчам. Идеята е, че стилажа така или иначе няма да се вижда. Трябва да бъде запълнено. Всеки рафт трябва да бъде запълнен с продукция, за да може да изглежда магазина пълен. Точно след това взех това решение да преграда помещението през средата, въпреки че тук като влизаш в магазина и виждаш, че е преградено. Това е нещо, което ще се опитам сега да реша. Трябва с нещо да се закрие това тук пространство, да не се гледа натам, но идеята в магазина е като влезнеш трябва да е препълнено, да виждаш изобилие. А в момента не съм сигурен, че такова голямо помещение аз ще мога да запълна с продукти и отделно от това рафтовете не ми достигат, ще трябва да докупувам още рафтове. Така че за момента плана е следния. Преградил съм го там на половината, ще използвам ето това пространство, което има тук. Ще почна, днеска вече ще почна да поръчвам от храната, тъй като съм се свързал вече с всички доставчици, храна и аксесуари и ще почна малко по малко да запълвам. Ако видя, че имам повече продукция, винаги мога да го разширя натам, да си докупа още стилажи, но за момента искам да започна така, за да не стане, че след това магазина да изглежда празен, защото като влезнеш и трябва да е пълно, трябва да има изобилие. Така да не знаеш. Вие всички сте били по зоомагазини, сте влизали, най-вероятно знаете как там е всичко претрупано, такова много. Да, отчасти не ми харесва, но пък ще гона некъде да е по средата. Да не е такова всичкото претрупано, обаче и да не изглежда празно, защото не е окей. Трябва да виждаш, че рафтовете са пълни с нещо. Имаме вече касов апарат, вързан към компютър. Компютъра е втора употреба, обаче е с тъчскрин и идеята е да може ето така. Малко трябва да го наклоня напред и да може тук да си маркираш на него, направо да си натискаш, както е по магазините. С баркод четец. Сега не работи, трябва да се включи. Имаме везна, която е вързана също към компютъра. Цялото това нещо ти позволява просто да си избереш някакъв продукт, да го сложиш на везната и директно то да ти формира цена. Малко по-сложното в случая е, че трябва на всичкото това да се въведе първо в програмата, цялата номенклатура и след това вече да почнеш да маркираш, но
е много удобно, защото можеш да си водиш там в складовата програма всички наличности, да си правиш ревизии и така нататък. Доста много голям така функционал има програмата, доста е сложна, но мисля, че ще се справя с това да науча поне основните функции и мисля, че ми е много полезно. Цялото това нещо се предлага като готова услуга. Идват и компютъра си го взех аз, в случая може да си поръчаш тъч от тях, компютър от тях може да си поръчаш. Това е фирмата, която се занимава с касовите апарати, тя идва и всичкото това нещо го монтира, също така ти прави и обучение. Отделно от това имаш връзка с тях дистанционно, т.е. могат да се включват към компютъра ти и да правят някакви неща дистанционно. И като цяло идеята е да имаш тук и клавиатурка, за да можеш да въвеждаш нещата, но после в последствие да се работи само на тъча. Това е много по-евтино решение, защото този компютър втора употреба излезна 250, към 300 лева излезна, докато всички останали решения, които са с отделен компютър, тъч и така нататък, особено тъч мониторите са доста скъпи. На това се спрях като вариант. Везната също е програмируема, има тук много допълнителни функции, различни програми, тя сама може да изчислява много неща, но в момента е направена така, че да предава само теглото и изчисленията ги прави програмката. За момента това на мен ми е напълно достатъчно. Има сложен вече интернет от A1, това е такъв през мобилната мрежа. Защо избрах такова решение? Защото това е по-евтино, отколкото интернет по кабел да ми докарат. Защото ефтино по кабел излиза, ако го взимаш пакет с телевизия. На мен не ми трябва пакет с телевизия, на мен ми трябва един минимален интернет за камерите и за работата на компютъра. Той дърпа някакви неща от интернет, но това е минимална връзка, която ще свърши работа. Така че това нещо е напълно достатъчно за момента и се инсталира и така, куриерът ти го доставя, включваш го и почти веднага работи. Не трябва да идват да ти дърпат кабели, да ти пробиват, да ти слагат рутери и така нататък. Много по-удобно е с едно такова. Дойде и POS терминала. Това е POS терминала на MyPOS, който идва с карта. Те ти отварят директно сметка при тях, всичките пари отиват в тази сметка, имаш и карта, от която можеш да ги теглиш. Имат различни варианти за POS терминали, аз взех този, това е най-евтиния POS терминал, възможен. Той не печати бележка, както са на тия големите POS терминали, да ти изкарва от самия POS терминал бележка. Може да ти изпрати бележката на имейл или на SMS, но така или иначе фискалното устройство изкарва бележка, на която пише, че е платено с карта. Така че виждал съм, че работят така хора с такива, така че мисля, че ще бъде окей. Ще видим. Още не съм приключил с регистрацията, защото малко направих една грешка там, докато им изпращах документите, но се надявам скоро време всичко да е наред и да мога да го активирам. Всичко става през приложение в телефона. Друго нещо, което сега ще монтирам, това са ето тези камери, което представляват 4 камери, 4 Wi-Fi камери и ето такъв монитор, към който се връзват. Монитора може да записва и той самия. На него има място за карта, освен че тук можеш да сменяваш режими, да наблюдаваш камерите, записва и той. Отделно от това камерите се връзват и към приложение и можеш да си водиш, да си записваш и на облачно пространство, да се дублира на няколко места записа. Ето това са камерите, ето така изглеждат, с инфрачервено за през нощта да снима. Има в комплекта тук захранване, те се връзват по Wi-Fi. Сега ще се занимавам точно с това, да включа всичките камери, така че да се вижда тук целият магазин. И за целта ще трябва да им прекарам захранването, защото самите кабели, които са за захранване, самия кабел той не е много дълъг. Тук даже има и мишка в комплекта, тук има разни други кабели за монтиране, за връзка, антени. Но всяка камера си има отделно такова захранване, което кабела му е не много дълъг и съответно ще трябва да пусна навсякъде допълнителни кабели.
като един голям разклонител ще го направя общо взето. Ето, че е време за първата поръчка. След малко ще ми донесат вече първата храна, която ще влезне тук в магазина. Между другото, нещо, което не съм ви показал май, това са камерите. В момента пише, че няма място, където да се съхранява видеозаписа. Слага се карта в самия екран отстрани и записва и на него, и допълнително, тъй като аз и през телефона мога да наблюдавам камерите, допълнително се купува облачно пространство, струва 39 евро за цяла година. Пишеше, доколкото си спомням, че една седмица назад можеш да си превърташ. Тоест до една седмица съхранява данните за 80 лева. Мисля, че е приемлима цена. Като камерите съм ги разположил така, че тук малко ги обърках и имам ето точно в този ъгъл сега една такава мъртва зона, която не се хваща с камерите. Но едната съм я настроил да гледа към бюрото, където са парите, където се получават парите, дава се ресто, за да може, ако има някакви съмнения, да може този запис да се извади. Той гледа точно ето тук към бюрото. Ето тази камера. Камерите сам си ги инсталирах, много лесно се инсталират. Те след като се вържат в тока, директно си се връзват с и 4-те камери, като 4 камери съм сложил. Това устройство поддържа до 8 камери. Впоследствие ето тази част, която ви казах, че сега временно така се ме преградил. Ако я разширя нататък, ще взема още 4 камери, за да сложа. Много са толкова много, 8 камери, чак не трябват за този магазин, но ще ги сложа да има. И нещо интересно, днес ще ми донесат и стилажи, тъй като с две от фирмите съм се разбрал да ми донесат от техните стилажи, които са брандирани и които имат едно така нагоре. Вие ще ги видите буквално след малко. По този начин ще мога да си закрия, ако все пак реша помещението да остане в този размер. Тук няма да се вижда пердето, ще има хубави стилажи фирмени на Purina, на Pro-Plan храните и на Royal Canin стилажи ще има. А сега очаквам да дойде първата храна Pro-Plan. Вместо две е дадена една. Така, ето я храната. Отсам са стилажите. Не е чак толкова много храната, но една бройка липсваше, което се случва. Ще видим как ще се разбереме. Най-вероятно търговския представител ще мине да я остави. Той минава всяка седмица. Или при другата доставка ще ми донесат една бройка. Важното е и аз да не забравя за тая бройка. И те. И така. Пристигна още храна. Пристигнаха и малко аксесуари. Това са от едното място. По-голямата част от аксесуарите ще дойдат другата седмица. Днес сме петък, ден в понеделник. Пристигна и много храна от любимец също така. Цялото това нещо сега трябва да се вкара като номенклатура в компютъра, което е доста така. Трябва да седиш и много да пишеш всеки един продукт. Трябва да се вкара като отделна единица, след това да му се вкара и количество. Което го прави много дълго цялото нещо, защото има много дреболи, особено. Даже това сега не е най-лошата част. Когато другата седмица дойдат аксесуарите, там има всякакви дребнички нещица и тия всичките работи, те са, не си спомням колко са на брой, в момента дойдоха аксесуари 180 броя като количество, там ще дойдат сигурно 300 или 400 броя. Много аксесуари, много като номенклатура и трябва да някой да седи и това нещо цялото да го въвежда в компютъра. Но какво да се прави? Сега е сложно, затова пак след това, като почна да работя, ще бъде много по-лесно, защото само си цъкаш с скенера баркода и това е. Напредвам малко по малко, може да видите как се получава тук зад мен редовете. Това съм наредил любимеца, всеки си е в отделна кутийка. Наредил съм ги така, че да има първият чувал да е за това, вторият чувал да е по 2 чувала имам резервни. Те бързо ги доставят в същия ден, така че
Не, на следващия ден. Днес се поръчва, на следващия ден ги доставят. Малко консерви, които са на доста добра цена, те са пак на същия производител, българско производство. Общо взето това ще бъде тук най-евтиният такъв ъгъл. Но интересното в случая е, че пристигна още храна. Ето това всичкото тук е Happy Dog консерви. Също така имаме консерви на Piper, които са с много интересни вкусове, съм ги поръчал. Заек и ябълка, пътпадъци и червена боровинка, пилешки сърца и спанак. Тези, като ги чета, и агне с моркови, като ги чета, и това си е все едно човешка храна. И така също почнаха да пристигат купичките. Имаме малки купички, големи купички. Имаме сено за гризачи. Малко по малко, но този ъгъл тук е почти готов. Така ще изглежда. Мисля, че се получава доста приятно. Но най-кофтито в случая е, че много време отнема точно номенклатурата, въвеждането на всяка една единица в компютъра. Трябва да се сканира, да й се заведе кода, да й се напише името, ако няма, да й се въведе цена. Всичко това се прави ръчно и просто това е, което така най-много отнема време. Но какво да се прави? Идеята е да се работи с касовата система, да си се сканира всичко с скенера, везната да си показва директно в компютъра, всичко да ти вади цени, да го няма този гаражния тип, където само си цъкаш на касовия апарат цените, въпреки че и това работи и това е по-лесният начин, но е по-лесният начин, ако ти си нон-стоп и само ти работиш в магазина и само ти продаваш и си седиш нещата, защото ако имаш примерно работник, когато всичкото е в програмата и в системата, по-лесно се води и контрола на личностите, на продажбите и така нататък. Тази сутрин влизаме в магазина и една консерва, друга консерва. Оп! Целият стилаж е долу. През нощта този стилаж не е издържал и се е счупил. Дали се е счупил или какво е станало, сега ще видим как точно се е случило това. Интересното е, че това си е техен стилаж на храната и не им издържа тяхната си храна. По-лошото е, че ако се е счупил, няма да може да бъде използван. Тук не ми се искаше в това място да слагам още един стилаж, защото ще бъде точно до стълбите. Не знам, ще видим. Може би ще се наложи да направя тук още едни рафчета и тая храна тук на Piper да си е всичкото на Piper на едно място. Пък аксесуарите да ги изнеса, вместо да са тук, да са малко по-насам. Другия вариант е ето тук да направя двоен такъв рафт за аксесуари. Сега ще го мисля, първо трябва да видя какво се е случило с стилажа. Пореден ден, още стока дойде, виждате колко много, и най-така сложното в това нещо е, че тези всичките големи кашони вътре са пълни с дреболи, най-различни, ще ги извадим нещо, купички. Какво има тук? Купички, гребенчета, каишки и всякакви такива неща. Мисля, всичките са дребни и са по една-две бройки. И всичкото това нещо трябва да се въведе. Това ми е най-голямата болка. Това ви го повтарям вече, не знам за кой път, че всеки един артикул го въвеждам тук в компютъра. Така, обаче сега дойде нещо по-интересно. Винаги като влизам в някакъв магазин, искам отчетливо да се вижда кой е продавач, а кой е клиент. Не може да си с твоите си обикновени дрехи, да си продавач и да нямаш никакви отличителни знаци. Затова тениски. Така веднага ще се вижда кой продава и кой купува. Тук съм наредил вече играчките, малко лакомства имам, които ще се продават такива направо в пакетчета. Отделно от това, нали, има лакомства, които са си тук на бройка се продават.
Сега остана ми съвсем малко. Вече съм на финалната права. Остана ми да разпределя първо гризачите. Те ще са на отделен рафт, но по-сложното за мен е в случая е, че трябва да нареда. Ето тук е цялото. Ето това кашонче. Това са поводи, каишки, наморници и така нататък. Всичкото това трябва да застане ето тук. Така че съвсем малко ми остана и естествено целият букук да се почисти, всичко да се изхвърли, да се измие пода, да се замете, нали, преди това да се измие пода. Витрините, съвсем забравих. Съвсем скоро идват витрините. Те са вече напечатани. С работното време, с всичко. Съвсем скоро ще видите как изглеждат. Дизайна, мисля, че се получи много добре, изчистено, хубаво, но за това малко по-късно. Сега да се захващам за работа и да слагам тук каишките. Тия дреболиите са най-гадни. Първо ми беше гадно да ги вкарвам в компютъра. 2 дена ми отне да вкарам всичките дреболии една по една в компютъра, всеки баркод, ето трябваше като количество да ги заведа, но няма как без това. Остана да ги нареда тук и ще ви ги покажа вече, когато... Мисля, това е вече накрая. Толкова остана и вече може да отваряме. Между другото, магазина много добре се получава. Това се оказа добра идея, че съм разделил помещението на 2 части, защото да напълна цялото това помещение и назад щеше да ми е много сложно. Трябваше първо, че още продукция да има и в края на краищата то щеше пак да седи малко празничко. Всичките каишки, поводи, купички, всичко е тук. Там всичко е готово. Съвсем малко остана витрината. Дойдоха и флаерите. Само през септември 5% на всичко. И тук съм сложил картите. $2000 броя и сега ще слагат витрините. Готова е и витрината и като цяло вече съм готов да отворя магазина, но предстои ни едно единствено действие преди да отворим официално врати и това е да се проведе един тестов ден. Тоест утре най-вероятно аз ще си пазарувам някакви неща в моя магазин. Ще взема малко от всички храни, искам да тествам всяко едно нещо, как се работи с везната, как се отчита всичко в касата. Ще пробвам да плата с карта някакви неща в брой, да извада там отчети, друго, трето. Защо утре, а не днес и защо трябва да отлагам? Защото утре е първи, искам да започна месеца от първи. Не знам това дали има реално някакво значение кога започваш, но по принцип на касата това, което знам, че всеки месец трябва да се вадят отчети и тъй като утре е първи, а днес е 31 е днес, ако го направя днес, предполагам, че трябва да извада отчет за целия месец, пък като започна на първи, хем тестовия ден ще си влезне вече в следващия месец септември. Такава ми е логиката, не знам дали има някаква истина в това нещо, може би грешно разбирам нещата, но така съм решил да го направя, така че един тестов ден да се науча как се работи с касата, как се взимат всичките тия неща, които съм ги сложил тук на бройка, на килограм и така. Но реално това беше. Остана само да видим как ще работи магазина и съответно ще продължа този сериал, като ви записвам какво се случва в магазина, как върви, какви са оборотите, дали ще успея да изляза на плюс. Първите, казват някои хора, около 6 месеца, аз си мисля, че до
3-4 месеца горе-долу мисля, че ще стане ясно дали магазина върви или не. Бяха вложени тук доста пари, доста усилия от моя страна. Искрено се надявам всичкото това нещо да потръгне и да не е поне на минус. Поне ако успее да си работи, да си покрива разходите на магазина, първоначално това ще бъде супер. И нещо интересно. Видяхте флаерите, които дойдоха. Съвсем случайно, докато слагаха витрината, хората минаха, хора, които раздават от тези листовките за магазините. Там Kaufland, Lidl и така нататък. Всяка седмица си пускат листовки с промоции. И с тях се разбрахме да направим съвместна акция. Така че днес ще раздадат от листовките и другата седмица, в края на седмицата, също ще вземат още листовки, които още веднъж ще раздадат, което беше някакво супер съвпадение. Тия хора да минат точно в момента, в който и аз съм тук и да успеем с тях да се разберем за да раздадат тези листовки. И отделно от това естествено Facebook страница с Facebook Ads, където да се разпространява. Там може да се пусне на определен район рекламата да излиза на хората. Facebook изобщо не е за подценяване в такива случаи. На Google картите ще го сложа магазина. Сега точно ще отида да направя една хубава снимка, за да добавя и снимка на Google картите да излиза. Благодаря, че гледахте това видео до края. Надявам се да ви е било толкова интересно, колкото ми беше и на мен тук в създаването на този зоомагазин. Надявам се да бъде интересно и продължението с това какво ще се случи с магазина. Стискаме палци! Как се стискат? Всичко да е наред и ще се видим с вас в следващото видео, където ще разберем първия месец, как е минал, какви проблеми е имало през този месец и най-важното, дали накрая ще успея да изкарам някакви пари. Благодаря ви! Чао! До другия път! Извинявам се за това, че някои от кадрите виждате как премигва светлината. Това е заради честотата, на която снима камерата и честотата, на която работят луминесцентните лампи, които са горе монтирани в тавана. Не знаех за това трептене, но няма как тези кадри да ги презаснема наново, тъй като аз за това блещукане, трептене на тази светлина разбрах след в последствие, след като прегледах вече накрая целият материал.